С тази малка видеопрезентация ще направим една демонстрация как се поставят ресурси в електронен курс, за да помогнем на колегите, които не са могли да присъстват на обучението. За да започнем да поставяме какъвто и да е ресурс, трябва да отидем най-напред на бутона редактиране, за да активираме възможността за редактиране. Кликваме на редактиране. След това си избираме мястото, където искаме да поставим създадения ресурс. В случая ще става въпрос създаване на веб страница. Отиваме в раздел 6 създаване и редактиране на ресурси и от тук ще си изберем, като това прозорче, ще си изберем създаване на веб страница. Възможно тук да се направи, да се избере и създаване на текст, но създаването на текст и на веб страница е едно и също. Става по един и същи начин, като разликата е, че при създаването на текста възможностите, с които разполагаме, са много по-малко. Затова отиваме директно на създаване на веб страница. Разбира се, ще започнем с заглавната част. Трябва да сложим името, който го мързи да пише, прави copy-paste. Copy, връщаме се, paste. Това е името на файла, който ще създам. Тук мога да напиша описание, мога и да не напиша описание, ще пейстна същото заглавие. По-надолу вече ето го основния прозорец, където трябва да създадем нашата веб страница. Възможно е, разбира се, да пишем вътре, като това е за предпочитане, когато имаме малко неща да направим. Когато имаме да правим повече неща, по-добре е да си го направим извън Moodle, да кажем в Word и оттам с copy-paste да си принесем текст. Ето аз ще сложа поне началото, да кажем до 7. Copy, връщам се, Paste. Виждате, че форматирането на практика се запазва, макар че е възможно да се правим и някакво форматиране чрез лентата за инструменти, която ни предлага Moodle. Ето ще за демонстрация маркирам всичко и ще го направя в някакъв различен цвят, да кажем в червен. Мога да го направя bold и мога да увелича шрифта, нещо по-голямо ще взема. Ето нещо такова би могло да се получи. Разбира се, това е много голямо, затова отново го маркирам и използвам лентата за инструменти. 12 е добре и ще си го направя да е черно. Ето цвят на шрифта. Избирам черния цвят. Текстът ми е готов и тогава мога... Всъщност, освен текста и редактиране на този текст, какво още можем да правим тук? Имаме възможност да добавяме таблици, както виждате емотикони, но по-важното са таблиците и картинките. За да добавим картинка, трябва да решим къде да прибавим тази картинка и съответно трябва да имаме такава. За момента, тъй като не разполагаме с такава, ще приключим видеопрезентацията без прибавяне на картинка. Много важен е ето този прозорец. Това ни показва дали да се отваря в нов или в същия прозорец. Обикновено, когато правиме такъв файл, бихме могли да си го оставим и да бъде в същия прозорец. Това няма да пречи на навигацията. Така че го оставяме в същия прозорец, по-надолу нищо не пипаме. Visible, оставяме го Visible, ако искаме нашите студенти да го видят. Ако искаме да не го гледат,
му показваме скриване. ID number може да напишем и нищо и накрая кликваме запиши и се върни в курса или запиши и покажи. Аз ще кликна запиши и се върни в курса, което означава, че аз вече записах новия си файл, новия ресурс, който създадах, отивам в 6, ето ми го, той се намира ето тук. Разбира се, мога да го отворя, за да видя какво представлява. Ето какво сме направили. И, както ви казах преди малко, това, че го оставяме да се отваря в същия прозорец, не му пречи за навигацията. Ето тук мога да се върна на курса, като кликна на EOM. Както всички останали ресурси, които създаваме вътре в електронния курс, можем да го изтриваме съответния ресурс, ако не ни е харесал с кръстчето. Можем да го редактираме с тази ръчичка. С този знак можем да го местим някъде другаде, ако ни трябва да бъде в друг блок. А с тази стрелка можем да го разположим вляво или съответно в дясно, по-вляво или по-вдясно, за да създадем някакъв ред в рамките на самия сегмент или самия модул или самата тема, още по-добре да наречем. Така, като един първи опит за видеодемонстрация, мисля, че това е достатъчно, така че приключваме записа.